Да, те така, ама някакво му викат бомбарда, аз такова не бях виждал. А бомбарда ли? Те са по-тежки, защото летят по-далеч, иначе то като плувка такова. Да, ама семейство такова. Да. И на тел черни, на валдата, нашите култури фанат. Тук до самия брег, като пуснем, на рибката веднага удра, обаче е много малко. Да. Дава ми на джака рибето и хванах едно такова маленко. Скъсаха ми силикона на мен, Саши. Ама мачките са настоятелни, няма прошка. Скъсаха ми силиконето. Добре. Да видим на Беркинг дали ще го дъвчат. Щуклета ли? Те дали ще гонят на повърхност на такова? А? Може. Като гонят и ето тук изкача на брега, като гони и рибки. Викаш чак до такава степен. Да. Как са омазни с тия силикони? Я да видим сега дали ще го дъвчат това. Не, сега ми го скъсаха това другото, иначе... Хвана ли бе? Не, пречупват направо. Пак ли е до мен да не го настъпа отново? Как го гояли с върха на пърчката, брат. Его, оп. О, ес. Ма то на Беркинг на това, бе. Естествено, че ще снимам. На Беркинг на това. Не мога да си откачим костура, брат. Я гледай. Това е голям обаче, не мога да го глътнат. Силикона ли? Не, мачетата. Ядат ги? Ядат ли ги? Много да вземеш штуката. Как ще вземеш штуката, бе, брат? Не видя ли преди малко, като извади човек, както на ритна вълна, само дебнеш? Пролета беше страшно тия мачки тук. Панеш рибка и тя скача и едно маленко скачило водата и падна и почва да се дави. И добре, че има кеп. И го гребнах с кепа мъчето и го извадих. Това беше страшно. Ама ти с този силикон ли хвана? На Беркинг, да. Его пак. Отново. Again. Искаш ли да ти дам? Да го пробвам ли? Искаш ли да ти дам? Абе, ма трябва ми да го кука. Сяпа и кука ли? Гледай как го фанам, бе. Аз не мисля, това и да пробвам гледаме. Какво да пробваш? А как ми се оплел дроп, защото аз сега как ме мързи го преправям направо, ти казвам, не е истина. Щом така ми върви, значи добре. Те като вика човек, те са тук пред нас. Нема метър. Оп. Това се откачи. Ударът. А? Ударът. А ти шум на рибе ги фащаш, остава тук да на тия силикончета да не се излъжат. Няма как. Но рибето трябва да е живо, иначе пробахва. Като умрело рибе не става, няма как. Както ли живо и то някой път го удари, смачка го и не го фанем.
И го умори. И викам сега, че ме умрел, ама не иска. Иска си живо. Как? Иска живо рибе, няма как да го излъжеш. Как се оплете, бе? Оп! Чихлите, няма как да се качим. Съдът на плитко костурите. Съдът тук е по-дълбоко. Тук към 2 метра не ми кладна. Така ли стана? Само на плитко. Кленове ли са там? Кленове ли са там, викам? Това са басове. Басове ли? Има ли басове тук? Те тук за канала. Те един вид води клен. Клен на рибка лови. Еба ти кефа, Ватко. Чули бе, Саше? Клен на рибе, Ватко. И некъв човек. Еми то да бе, ама. Май там къде е каналата, там се излива. Седи на реката и тук го пълни. А басове има ли тук? Всичко има. Имаше, сега има. Имаше риби 2 метра и повече. И сомове? Еба ти якото. Ето нали не е дълбоко това му или те го заровиха бе? Това беше огромен гьол, дълбок 30 метра. Имаше толстолопи бяха над 2 метра се печеха отгоре. Еба си. Това ти говоря преди 10 години, нали? Да, Преди почна да зариват. Да. Шаранки, каракули, платици огромни. А сега някаква платичка нещо извади ли? Не, аз само на рибка. Има платички, сега излизат тя малко. Пролета са лови са големи. Сега ще фани си една платичка бе. Ако така белчер и свърли малко и... Фани си една платичка за аквариума, брат. И каракули до оня ден лови. Викаш, значи всичко има, баси. Първи имаш тук, го пребах толкова. Това беше огромен, нещо красив, с дървета. Те повечето геове вече ги зариват, това е нормално. Защо ги зариват, не знам. Нали искат да строят? Това гео беше на 70 години и повече. Супер, супер. Ама не, те свърши това. Те са... Минал седмица това не беше ето казали тук да е отсреща. Ага. Поне 2 метра са го зарили още. Пак тук е останало риба, ама те го пролета, че го изтръпа. Сигурно. А рибата е глупава, тя като изсипва земя и тя се набива там, къде е тук остава. Чайно ще извадим едно коструче да дадем още едно на мачетата. Тук на къде е по-плитко. Тук се прецупват. Има и дребни, тук има много виолетки. Те може и заради тях да се дадат, да. Тук ще загледаш